Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм NinjaBoy.bg и при мен е Farmen.bg. Днеска ще снимаме клип на Майнкрафт. Нека сега да влезем. Но има много шум, така че просто не става за снимане. Сега Farmen.bg ще влезе. Така, влизай. И сега ще излезе. Извинете, че заради шума и мастен идеи. Ще дай там ли ще хвърля дата? Ничка, само как да се речат. Нищо? Кирка? Махни се, що? Що снимаме и си тапанар? Не си? Какъв си тогава? Мълчи. Аре, махните се, бе. Бака, мога да снимаме. Аре, махните се, бе. Бак ти просто така дециче. Да, се шукате. Да, само децам помня. Не мога да пия музика. Аз как ще кажа на майка ми за тройката? Не е написано. Да, не е написано, но просто ме притеснява. Не ми е приятно. Гуркичка и Ванчо ще се разплаче, момчето. Така. Чакай, колко дърва ми трябва за вратата? Колко вратата? Така. Станало на скива, бе. Скива чести, да. След пример. Пост направо. Извинете много за шума, но чувствате тук само някакви тапанари и на мен не ми е приятно да. Марти, нещо да ти дам? Не. Кирка, каменна. Не ми трябва. Добре. Така, нека отидем клип. Колко часа? Чай, колко време става? Скинат ми не, извинявай. Скинат ми не нищо впечатляващо. Моя поне е як. Само на Стив. Извинете, ако не виждате, смятам да спина яркостта. Така, сигурно е доста по-добре. И се вижда. Марти първа. Нека направим... Човек, имам 10%. Как ще се свали толкова бързо, бе? Тук ще излезе, че е 15, 9. Защо се сваля толкова бързо? Когато ни отиде на така и така ми бързо. Сега колко са? Извинете, скоро ще... Моят приятел ще... Трябва да излезе. И сега нека направим чест. Аз направих един. Не, нищо, тогава ще го направим двоен.
оцеляваш? Нали затова оцелява и не си пусна зомби. Да. Вече го пусна. Загубен съм, бе! Нека бъде истинско оцелява. Скелет! Крипър! Така. И излезе от сервера. И аз смятам всеки момент да спра клипа.